Така че са те 7:30, намираме се в Бургас на 27 декември. Утре имам рожден ден и ставам на 30 години и какво по-хубаво от вас направи един подарък. Зимно гмуркане в Китен. Така че тръгнал съм нататъка. Ще се срещна с един доста интересен човек и ще се гмурнем да видим какво има под водата. Еми, ето го и човека, с който казах по-рано, че ще се срещна. Това е Пламен. Може би съм един от най-големите му фенове в социалните мрежи, заради съдържанието, което качваш и гмуркането и всички тия неща. Ами няма представа, ти ще кажеш да е така. Така е. И често да ти кажа, аз по-рано ти споменах, че се възхищавам за това, че толкова години все още си толкова запален към гмуркането и към подводният риболов и пламъка все още е в тебе, което много хора губят с времето. Независимо дали подводен риболов, отвън към въобще хобито в началото е пламък, после някакси губи енергията си. Но при теб го има непрекъснато това, може би малко детско, нали, което е, нали, безкрайното удоволствие. Абсолютно. Готино, да. Ами, аз се радвам, че се видяхме, че ще погмуркаме заедно. Ние в момента сме на едно място, южна точка на България. Тук има два потънали кораба съвсем близо, още един има малко по-на север. И тази скоростта, дето я виждате в момента, ние след малко ще бъдем във водата и се надяваме да ви харесат тия неща, които ще направим с Томас. Абсолютно, и ти си взел едно GoPro, ти си с 12-ката малко по-модерен. Да. Аз съм си модерен от малък. Ето сме подготвили бутилките, неопрените, малко по-нататъка. Да, неопрени бутилки. И влизаме си малко. Ето тук ще навием само този регулатор. Добре, а тези бутилки горе-долу за час стигат, нали? Ами на тая дълбочина ще стигнат за около 50 минути. Горе-долу за 50 минути. Добре. 45, тук е плитко, някъде около 6 метра са тия останки от кораби, така че... Аз всъщност на Пламен му бях писал преди, може би година вече беше станал. Може и да има, да. И те бях припитал, къде мога да се гмуркам, къде да има някакви кораби. Сега средновековни кораби, ясно, че няма как дълго време под водата, защото са дървени. И ти ми беше пуснал тая локация тук, не бях идвал и ето виж, двамата. Дойдохме. Супер. Еми хубаво, влизаме и следващите кадри отвътре. Да. Какво ще кажеш? Вярно била добра видимост сила? Не мога да си оправя баланса. Ту нагоре, ту надолу вървя. Малко си тежест. Надувам, нали, надувам и спускам. Да. Ама видя каквото трябваше да се види. Между другото, гледал съм снимки на други черноморски потънали кораби, които са в ужасно състояние. Въобще не разбираш, че е кораб. А доколкото тук виждаш и корпуса, виждаш носа, виждаш парният двигател е била под нас. Не, този е сравнително нов, обаче този нос е от малко кораб. Това е риболовно корабче. Той е големия е потънал през 2002. Това е големия борд, който видя жълтия. Той е раздясал, де? Този е потънал през 2002. Обаче се вижда тук ясно носа. Имало едни, в които не мога да го намеря. Толкова мъжа. Виждаш колко ясно се вижда в момента. Вижда се тази готина видимост. Имало е случаи, в които не мога да го намеря този кораб. Не мога да намеря тия останки. А сега е просто... Супер, много е яко. Много готино. Дед викаш, по случай рождения ми ден, видимостта е топ. Сега има си причина. Супер яко. После ще се включим. Брутален ден, малко се изморих, ако трябва да съм честен, но водата беше супер бистра. Кораба много по-запазен, отколкото очаквах. Обзето всичко беше, даже не съм си го и представил да е толкова добре. Утре, не е в други ден, сноуборд на Витоша.